Здравейте, аз съм Мариана Вакилска. Вие сте с България в 60 минути. Ето какво ще видите в предаването днес. За и против антигенни тестове в училище. Река Струма е задръстена от боклуци. Огромното сметище обхваща цели две села. Възрастна жена остана без дом, след като стихия изпепели жилището й. Днес ще бъдем в Русе, Пловдив, Невестино, Велико Търново, село Суволяно, също Търговище, село Боженци, Варна. Виждате на картата. Роман Сушков предава от Русе, Зорница Илиева от Велико Търново, Деси Маринова от село Суволено, Даниела Цекова от Варна. Колеги, здравейте! Започваме! Здравното министерство пита родителите чрез анкета дали са съгласни на децата им в училище да бъдат направени безплатни антигенни тестове. Целта на анкетата е да ориентира здравните власти какви са обществените настроения към тестването за COVID-19. Наживо от Русе включваме сега Роман Сушков. Здравей, Романе! Здравейте! Ние сме пред Средното училище за европейски езици, едно чудесно училище в град Русе. Искам да ви кажа, че имахме невероятна слука да поканим двама родители, две майки, които да представят двете отделни тези. Едната е против безплатния антигенен тест, другата е за. Сега първо да попитаме вас. Здравейте, как се казвате? Казвам се Албена Петкова и съм против провеждането на този антигенен тест. Първо, защото има много въпроси и много неизвестни около самото изследване. И най-важното е, че това дава една, този тест дава една моментна картина на състоянието на детето и при положение, че то няма никакви симптоми към момента и никакви оплаквания. Какъв е смисъла да му причиняваме тази несгода, като не е ясно следващата седмица какво ще се случи с детето и нататък. То продължава да бъде в среда различна. Аз съм сигурен, че ако продължим да разсъждаваме по този начин, ще имате и още въпроси, на които няма отговори. Да. Добре. Обаче и другата гледна точка. След малко ще разберете колко са за и против в това училище. Здравейте, как се казвате? Здравейте, Зоя Димитрова се казвам. И съм за да се провеждат такива тества. Нямам нищо против. Не смятам, че е толкова страшно за децата. Правили сме го. Не е кой знае какво. Смятам, че PCR теста също дава моментна картина. Тоест след 10 дена, след една седмица. Пак може да е болно, пак може да няма никакви симптоми. Просто смятам, че може да помогне, а не да навреди. Това не ви ли притеснява, че все пак има момент на неудобство? Бъркам се в носа с тампон. Не смятам, че е толкова страшно да им бръкнат с тампон в носа. Добре. Хайде да ги попитаме тях. Здрасти, Виктор ли се казваш? Да. Аз ти научих името. Страх ли те е тебе от тест? Представяш ли си как ще ти го направят? Не. Не знаеш? Не е страх. Добре, и Ангела, която се казва като канцлера на Германия. Здравей. Здравей. Страх ли те тебе от тестове, от изследвания? Малко, защото не знам какво е така ще се случи, дали ще съм болна или не. Но за е така, не ме изстрах много. Само ме изстрах само е така да, да видим какъв е резултата, ако сме болни или не. Е така. Добре, благодаря ти. Много изчерпателен отговор. Аз ви благодаря за това участие. Приятна вечер. Благодаря. Живи и здрави да сте. Ами сега продължаваме с заместник директора на Средното училище за европейски езици, госпожа Елка Симеонова. Здравейте. Нека първо да ни кажете точно под каква форма, как пристигне при вас искането за тази анкета. Вчера получихме писмо по електронна поща от Регионалното управление на образованието, в което ни уведомиха, че Министерство на образованието прави проучване за нагласите на родителите за това децата им, децата и учениците, да минат през антигенни тестове. Ние проведохме тази анкета, тъй като срока е до днес, до 20 часа, да приключим с резултатите. Анкетата е анонимна, родителите отговарят само с да и не, съгласен, несъгласен.
И успяхме да съберем повече от 800 родители анкетирани, като 208 родители са отговорили, че са съгласни, а останалите 656, някаква такава бройка беше, са отговорили, че не са съгласни. Малко над 200 са за. Да, и малко 600. Над 600 са против. Против антигенните тестове в училище. Добре, това са резултатите от днес. Нека сега да видим какво ще ни каже министърът на здравеопазването, който днес беше в Бяла. Той отговори на въпрос на колежката Даниела Василева. Много от родителите отказват на техните деца да бъдат направени такива тестове. Всъщност каква е целта и какво ще кажете на тези родители? Това е много голям проблем. Проблема с нежеланието да се правят антигенни тестове, дори и пътувайки насам, прочетох няколко мнения на родители в социалните мрежи. Те смятат, че на децата ще се взема кръв. Антигенни тестове не се взема кръв. С четчица се взема материал от носа. И този материал се изследва по специален начин с антигенен тест. И по този начин ние доказваме, че това дете не е носител на вируса. Целта е следната. Да осигурим максимално дълго време присъствен процес в училищата, защото идват матури, идват изпити за децата, 7-ми клас, 12-ти клас, кандидатствания в гимназии, в университети. В един момент ще трябва да сваляме критериите, а това не е добре за никого. Не е въпроса дали ще има изпити, дали ще има матури, дали ще има приемни изпити в университетите. Свалянето на критериите е най-лошото нещо, което може да допуснем, защото резултатите след време ще бъдат плачевни. Това е идеята на всичко това, което правим. Ами, общо взето, министър Ангелов каза, че свалянето на критериите ще навреди и насочи вниманието ни към практическата стойност на тези изследвания. Изпити, матури и така нататък. Вашето мнение и наблюдение? Аз не мога да си обясня защо няма интерес към антигенните тестове. Още повече, че преди две седмици имаше такава възможност да се направят антигенни тестове сред учителите, където също много малък брой колеги се отзоваха. Действително антигенният тест дава една моментна картина и към момента на изпитите не се знае каква ще бъде ситуацията, но така или иначе в период на пандемия може би е редно да се вземат някакви мерки. Последен въпрос с кратък отговор. Има наистина като че ли повече въпроси, отколкото отговори. Вие неясно ли сте как ще се случи? Дали тези 200 и няколко родители, които са разрешили, наистина децата ще бъдат изследвани? На какво място ще се прави? Ще има ли медицинско лице? И да не изказвам всички неща. Както преди малко казах, тази анкета цели да провери нагласите в родителите, да. И предполагам, че когато започне някаква акция, кампания, ще има допълнителни указания, които ще внесат яснота. И яснота. Вече ми очакваме тази яснота. Наистина не знаем какво ще се случи. Завършвам, като отново казвам информацията от това училище. 658 родители са против и малко над 200 са за тези безплатни антигенни тестове. Да, повечето родители са против това децата им да бъдат подложени на такива тестове. Наистина обаче има някаква относителна, пак казвам, сигурност, че определен брой ученици не са носители на вируса и те могат да присъстват в училище, да държат матури и изпити. Това е целта на цялото упражнение. Продължават проверките в големите търговски обекти в Пловдив. Дали се спазват противоепидемичните мерки? До момента не са установени съществени нарушения, според служителите на РЗИ. Най-често посетителите носят предпазните маски неправилно. Това са отчели проверяващите. Вижте репортажа. Засилените проверки в трите големи търговски обекти в Пловдив се извършват постоянно след отварянето им за клиенти в началото на февруари. Екипа ни придружи служителите от РЗИ по време на поредната им инспекция, която имаше за цел да установи как се извършва почистването и дали се спазват противоепидемичните мерки. В посетения от нас търговски обект има постоянно видеонаблюдение и чрез уредба се напомня на посетителите за правилата. Задължително е да носите предпазна маска, покриваща носа и устата. Въпреки това някои от посетителите не носиха маските си правилно. Вас беше така? Еми, защото моята пада. Направиха ли ви забележка? Да. Вие сте поредния, когато виждам с маска под носа. Защо така? Защото ме задушава малко за това.
Здравейте, дамите са от РЗИ и се на изненадваща проверка. Вие сте с маски под нослетата. Защо така? Просто е паднала. Затова при подобни ситуации се налага и намесата на охранителите. Ако клиентите не реагират на тези звукови съобщения, тогава охранителя отива лично до тях и така учтиво ги приканва да си поставят маската правилно. Търговските обекти и служителите от РЗИ проверяват дали се спазва необходимата дистанция между хората, както и как се осъществява дезинфекцията. В момента беше ни показан дезинфекционния разтвор, с който се извършва дезинфекция, и чек-листовете, които изготвят при извършване на почистване и дезинфекция. Нали, бяха залепени на вратата с отразяване на кой ги е извършил, часа в който са извършени. Всичко наред? Всичко е наред. Нямаме нарушения, ами спазваме всичко, което се е, нали, по задължение. Често проверяват ли сега, след като отвориха маловете? Ами, случвало се няколко пъти да имаме проверка ние. Да, обаче никога не сме имали проблем. Според работещите в магазините, дезинфекцията се извършва през 2-3 часа. След като се оттегли наплив, да речем, ако има някакъв по-сериозен от хора, се поддържа касата, поддържат се пробните отново, дезинфицира се пода. Общо взето е това. Даже сме предвидили, фирмата се погрежила да има и резервни маски за клиенти, примерно, които са изпуснали или паднала в пробните, за да може да сме пак отговорни към противоепидемичните мерки. В коридорите и санитарните помещения хигиената се поддържа от почистваща фирма. През нощта се почиства мокро с машини, през деня вече с жените е сухото почистване. А сега вече заради пандемията и с дезинфекцирането, постоянното дезинфекциране на критичните точки. Дръжките на аварийните ни врати, асансьорите, копчетата за повикване, вътре копчетата, също дръжките на асансьорите, които са вътре. И гумите на ескалаторите. Бих казала, че те са най-критичната точка, защото всеки един човек се хваща. По време на днешната проверка служителите на РЗИ не констатираха съществени нарушения на противоепидемичните мерки. Спазва се заповедта на министъра на здравеопазването. Вие сами, нали, видяхте. Осигурени са дезинфекционни препарати за ръце, за повърхности, извършва се засилена дезинфекция, посетителите, работещите, всички са с предпазни маски. Проверките в големите търговски обекти ще продължат. Сега към трайните щети от наводненията преди седмици. Цялото корито на река Струма от община Невестино до Бобошево е пълно с буклуци. По дърветата и храстите в реката висят и се веят тонове найлонови торби и всякакви битови отпадъци. Ирина Николова и операторът Любен Панков разказват повече. Почти по цялото трасе от Невестино до Бобошево по пътя минаваш през селата и ясно личат купчини нерегламентирани сметища. Разхождайки се в района, Райчо Цветин дори случайно става свидетел на това как се изхвърлят отпадъците. Аз лично по-надолу се опитвах, защото от години снимам Струма, Рила, тук района. Бях много ниското, една малка рекичка, която се влива в Струма да заснема. И върху мене се изсипа, не знам, един камион сигурно беше с килими, черги, покъщнина явно на къща, в която вече може би не живеят никой. Голяма част от отпадъците са останали по дърветата и храстите в коритото на река Струма и ясно личи докъде е стигала водата, която ги е носела при проливните дъждове, които бяха. Друга част обаче от тях продължава да се носят по течението на реката. Рибарите казват, че вече не искат да ловят риба заради мърсотията и непочистените отпадъци, които продължават да седят в реката. Като цялата река, аз хода по реката по риби, не съм там и съм разочарован от... Възмутен съм. Повиждала съм и строителни отпадъци изхвърлят. Направо до реката е и Хисърла, където е гората. И като видим се възмущавам. Аз предпочитам в огъня. Слагам на двора, като права зимови на есента, компоти, разни турши и такива. Всичко слагам и изгорим. Стари обувки и компот ще си свара. И стари износени дрехи никога не хвърлям така. Просто така разсъщавам, но всякакви хора има.
Въпреки че пред къщите в селата все още могат да бъдат видени такива табели от социалистическо време, на които пише: граждани, пазете чистотата, това е ваше задължение, хората признават, че не ги спазват. Причината е, че нямат поставени достатъчно контейнери на улиците, в които да изхвърлят отпадъците си, или че те не се почистват от фирмата, която отговаря за събирането и сметоизвозването. Един път в месеца, ми се струва, е... от миналата година се говореше, че всеки последен четвъртък или петък от месеца, което едно семейство може би повече генерира буклук от една кофа 100 литрова. Два пъти трябва да мине колата, дето събира сметта. Обаче тя един път не минава понекога. Това е... Не мога да си го обясня защо е това нещо. Икономия ли се прави на гориво, на... доколкото нещата може би до това се свеждат. От община Невестино заявиха, че във всяко населено място отпадъците се събират по няколко пъти в месеца, а в общинските участъци на река Струма вече е започнало почистване на коритото, но се чака още да спадне нивото на водата. Говорим едни и същи неща, показваме репортажи като този. Обаче мърлевщината явно си е заложена генетично и тече в кръвта на някой от нас. Много тъжно. Вие сте с България в 60 минути. Ето какво още ще видите до края на предаването. Хора с ментални проблеми изработват мартенички. Как ненужната пластмаса може да се превърне в красива вещ? Студенти от Варна откриха нов астероид. От Харвард потвърдиха откритието. Сега отиваме в Велико Търново, където хората твърдят, че има три посоки на движение. Нагоре, надолу и по стъпалата. Точно на едни такива стълби, само че пропаднали, сега стои Зорница Илиева. Зори, здравей! Какъв е проблемът при теб този път? Здравей, Мариана! Здравейте, уважаеми зрители! Не на някакви обикновени или малко стълби, а на стълби, които продължават 565 са тези стъпала. И е вярно това нещо, което каза. Наистина не туристите, които се радвате невероятно, когато идвате в старата столица, а ние, жителите на Велико Търново, ни се налага често да ходим нагоре-надолу, напред-назад, но и по стъпалата. Ето виждате тези стъпала, които нямат край, отиват в хоризонта и продължават. По този начин те свързват три улици, успоредни, и това е начина, по който хората да стигнат от най-крайния квартал на Велико Търново, той се нарича квартала, та чак да стигнат по тези стълби до центъра. Ние сме тук, защото в редакцията на България в 60 минути, клон Велико Търново, в нашата редакция получихме няколко сигнала от хора, които живеят на тези улици, че част от стълбите имат сериозни пропадания. Сега ще отидем с оператора и ще ви покажем едно такова сериозно пропадане. Ето го къде. А сега, поне сме наживо, виждате колко е оживено. Това са майки, предимно майки с деца, тъй като тук има две детски градини, училище. Ето хората как нормално. Това е нормалният ход на Велико Търновци. Прибират се нагоре по стълби. Но ето тук, сега ще обърнем и ще ви покажем едно сериозно пропадане. Е много опасно. Сега, ако е през деня... Много опасно изглежда, защото потъмно наистина може да пропаднеш. Да, няколко такива пропадания има, а там малко по-надолу оператора ще отида и ще покаже. Е паднал парапета и е друг вид пропадане. А между тях двете има друг проблем. Ето тук, ще помоля оператора да спре и да покажем. Е това, което не е проблем на стълбището, си е едно нормално малко деренце, което обаче хората, така да се впишем в предходните репортажи, хората си го ползват и за едно така сметище, голям кош за буклук, и се оформя едно нерегламентирано чудесно сметище. Общината го чисти и след това то сега е прясно поочистено. Чудесно. По стара българска традиция. Днес направихме... Да, точно така. Точно така. Днес, освен че направихме с Мирела Дончева една анкета с хора, как го виждат този проблем и как виждат неговото решение, освен да се ремонтира, разбира се. Преборихме стълбите, направихме анкета, вижте какво ни казаха хората.
Хубаво е стълбите да са в добро състояние, важно е за всички. Натрупа се сняг, полидява се и е опасно. А трудно ли се живее на такова място като Велико Търново? Не, не, много е готино даже, защото се движим и един вид спортуваме. Използвам ги, нашия град е винаги на стълби, така че това е удоволствие. А трудно ли се живее в такъв град с толкова много баири, с толкова много стълби? Ами не мога да кажа, че трудно се живее, даже много добре. Поддържа формата за движение. Човек трябва да се движи, за да живее. Така че това е. Когато са ремонтирани, всичко е много добре и е много удобно. А сега при нас е заместник кмета на община Велико Търново, професор Георги Камарашев. Извинявайте и ви благодаря, че дойдохте. Да кажем на нашите съграждани, кога ще се реши този проблем? Няколко са тези наистина опасни пропадания, професоре? Да, първо трябва да ви кажа, че във Велико Търново е над 100 такива подобни стълбища. И във всяка година в инвестиционните програми за годината сме заложили ремонт. Миналата година ремонтирахме около 10. Тази година сме заложили също така амбициозно да ремонтираме голямо количество от тях. Това е най-голямото стълбище. За него сме заложили... И оживено. За него тази година сме заложили необходимите финансови средства. В момента, в който се приеме бюджета и инвестиционната програма на града, започваме работа по тях. Тъй като те са доста големи, предполагам, че за около месец, месец и половина ще бъдат ремонтирани и ще бъдат така привлекателни за гражданите на Велико Търново. И безопасни. Разбира се, че ще бъдат и безопасни. Сега, Мариана, аз днес направих една справка не само с инженерите в общината, но и с архитектите и научих нещо, което ме порази, въпреки че живее тук над 20 години. Само в Стария град, любим на всички нас, има над 70 подобни стълбища, които са основен начин да се придвижиш от точка А до точка Б, понякога единствен начин. И още толкова, каза професор Камарашев, има и в другите части на града, оживени места, т.е. по стълбия начина да вървиш в Велико Търново. Най-прекия начин е по стълбите. Най-прекия. Да кажем, разбира се, то само като погледнем, професора, тия плочки са от моето дете. 70-те години, най-вероятно. 70-те. Да. Така че имате задача поетапно. Поетапно ще направим ремонт и стълбищите ще имат съвсем, съвсем друг вид в най-скоро време. Да. А с буклуците гледам, че сте се хванали за главата, даже сте сложили цветна табела. Даже, Мариан, тук иновативно са нарисувани, ако някой се чуди какво отпада, има какви буклуци да не изхвърляме. Това проблем ли е? Проблем е, разбира се. Ние периодически почистваме подобни малки сметища, но така ще помоля гражданите на Велико Търново да не ги използват. Има достатъчно контейнери за разделно изхвърляне на отпадъците също. Моля ви, граждани, използват и тях. Сега срамота. Тези неща с молби не се получават. Не се получава с молби. Зори, би ли попитала дали има в близката история случай на глобен човек за това, че замърсява околната среда? Има ли, професор Камарашев, случай, в който е глобен някой и колко подлежи на глоба за това? Има такива случаи. Вече имаме група, която към общинско предприятие Зелени системи, което контролират. Вече има наложени глоби. Колко, не мога колко да ви кажа е точно сега колко са. А сумата каква е? Размер, но вече имаме. Така че гражданите да бъдат внимателни. Ама колко е глобата? Ами, мисля, че около 200 лева са глобите изхвърляне на неправилните места. Да. По-големи глоби. Аз лично, персонално призовавам, ние живеем в град, който е музей. Световен паметник на културата. Един музей под открито небе. Аз не случайно днес сложих акцент да снимаме тези стълби, защото всички разбрахте какъв е проблема и разбрахме, че скоро ще има решение. Исках да покажа, че този град, който от птичи поглед изглежда толкова романтичен, красив, къщичките са накацали и е толкова хубаво всъщност, когато се приближим и видим, че там живеят хора. Грижата е двойно, може би десеторно по-голяма за всяко нещо, което в другите по-обикновени, по-равни градове не коства такива усилия. Архитектурно, инженерно, какво означава да се поддържа един такъв град? Тези стълби, линейка, снегорини, почистване? Много е трудно, да, разбира се, особено в зимно време, когато трябва да се почистват улиците с голям наклон.
улици са тесни, много паркирани коли в страни, затрудняват предвижването на машините. Трябват и специализирани машини за тесните улички, тъй като не можеш да хвараш голям... Имаме ли, разполагаме ли? Да, имаме вече такива машини. Имаме и ръчни снегорини за почистване на тротуарите. Още линии, вече от няколко години имаме и добри химикали, използваме за почистване. Мисля, че въпросът с снегопочистването е решен във Велико Търново. Тоест да кажем така, че сигнала на нашите зрители, веднага разбрахме за него, реагираме, разбрахме решението, но и да призовем заедно с общината и България в 60 минути. Нека да бъдем по-съвестни, да го пазим този красив град, тая красива държава, нали? Разбира се, това е апел към всички наши граждани и към гостите на Велико Търново. Ще направим един репортаж колко са глобените, даже може да тръгнем с вас на една проверка, защото гледам, че се заформя една рубрика за замърсяването. Наистина сме много възмутени от нашата редакция, не е само във Велико Търново, разбира се, не сме така отвътре, не ни идва да си пазим красивите градове и хубавите улици. Ще го направим без удоволствие, разбира се, но ще го направим. Ами, към момента смятам, че така изчерпихме тази тема. Просто още веднъж призовавам, докато дойде планирания ремонт на тези стълбища, няколко са тези опасни участъци. Внимавайте, уважаеми съграждани, гости и туристи на старата столица, когато вървите по стълбите, а те, както казахме, са над 140. Да, и не си чистете джобовете, чантите, къщите, дворовете, защото контейнери, цели тонове смет се изхвърлят очевидно на неподходящи, не само неподходящи, но и грешни места. Показахме и днес, показахме и вчера една защитена местност край Варна, Ятата, където имаше холни гарнитури, така наречените, и безобразни боклуци. Зори, благодаря ти и разчитам, че ти продължаваш темата от Велико Търново. Сега към една тъжна история. 62-годишна жена остана без дом, след като жилището й изгоря. Калинка Александрова е от кюстендилското село Соволено и в момента е настанена в стая, използвана за клуб в сградата на местното кметство. Това, разбира се, е временно решение. Кой се нема да помогне в този труден момент? Деси Малинова и оператора Димитър Бълджиев предават на живо сега. Здравей, Деси! Здравейте! Днес следобед и следобедните часове, които прекарахме тук в село Соволено с хората, с големи сърца. Мога смело да кажа, че всички ние по една или друга степен, в една или друга степен сме различни. Да, така е, с различни потребности, с различни нужди, но всички ние сме еднакви в желанието си да живеем един нормален, щастлив, достоен живот. И след малко ще ви запозная с всички тези хора с големи сърца, които се отзовават веднага на Калинка в нужда, когато тя загубва своя дом и остава без него. Това се случва преди една седмица. Благодарение на тези хора и кмета господин Илиев, тя е приютена в тази стая. Има си всички условия за едно нормално съжителство. Това, както и ти каза, ще бъде временно, не за постоянно. Нейната къща ще трябва да бъде напълно разрушена до основни. Тя така или иначе е разрушена, предполагам, виждате и от кадрите. Ние успяхме по-рано да заснемем. Ще трябва да се изгради нов дом за нея. И тя отново да живее нормалният живот, който и до този момент е водила благодарение на тези хора с големи сърца. Защото за величието на големите хора и на великите хора се съди по това как се отнасят към по-малките от тях. И веднага ви казвам, това е Камен, Иван, Тонка, Атанаска и Стоянка. Това са хората, които ежедневно са с Калинка. Те са били и преди с нея, и сега, и по време, когато се е случил пожара. Вие ли всъщност я извадихте? Да. Ние, аз и мъжа ми първи отидехме и помогнахме да излезе. После вече пожарната дойде и изгаси пожара. И преди пожара, и сега, вие сте ежедневно с нея, да, така ли? Да, с Калинка сме непрекъснато. Още от деца. Тя иначе е услужлива, на всекой помага, на всекой гледа да помогне, но... Да, дърба къде си има. Това е живота. Никой не си избира. Трябва да кажем, че е Калинка. Можем да кажем, че е с специални потребности. Но тя е един от нас, един нормален човек от нас. Така ли е, Камене? Тъми точно така. Тя така се родила. И какво можем? Помагаме. Тя винаги ми звъни. Какво има? Помагаме. Какво да правим? Комшии сме. Да, те за това се казва, че комшиите са по-важни и от роднините. Нали така? Да, точно така е. Какво да правим? Ще помагаме. Обаче сега е невъзможно там да се влиза. От този пожар няма как да се влиза. Ужас е. Трябва да се блъсне всичко и наново да се построи.
фургон ли ще е, къща ли ще е, какво да е, но трябва да... Има човек, който да и да, може да... Да има човек, който нещо така по-малко да й помага. Вие сте хората, които до този момент и помагате. Тя няма социален патронаж, няма работник, който да се грижи за нея социален. Господин Илиев е кмета на село Съвълено, който и към този момент помага на Калинка. Осигурил е това жилище, можем да кажем. От какво ще има нужда обаче тя следващите няколко дни? Знаем, че това е временно. Тя в момента е настанената, както вие в едно жилище. Има топлина, има уют, има покрив. И вашата любов и на всички съселяни. Да, има помощта на населението село Съвълено. Следващите дни Калинка ще премести на друго място, за да може да бъде по-близо до дома си. Има уговорка с бизнесмени от селото, да блъснем цялата къща, да докарат чисто нов фургон, обзаведен, с климатична инсталация, с туалетна, с всички неудобства, удобства за нас жена, да може да живее с нормален живот. За да тя може право, като всички нас. Тя има правото на нормален живот. Нищо, че е малко по-различно от нас. Ние затова сме силни, когато слабият и нуждаещи от нас му подаде ръка. Точно така, и вие не сте спирали да го правите. Не. Заедно с всички тези хора. Какво ще има нужда като средства, може би ли този фургон? Откъде може да се осигури? Колко пари струва? Проверили ли сте? Този фургон струва над 4000 лева. Имаме времето на един бизнесмен, че може да го закупи, но всека една подадена ръка на нужда от човек, който е в нужда изпаднал, ще бъде добре дословен за нас. Да, ще има нужда от много работна ръка, както мъжка, така и женска. Атанаска ще ни каже какво ще трябва. Всичко това трябва да се блъсне, да се изчисти. Всичко трябва да се изнесе там. Аз не виждам какво може да остане. То всичко е ненужно. Всичко е изгоряло, няма нищо, да. След това ще трябва пак да й помагаме и всички задружно, като едно голямо семейство. От какво? Ние сме й помагали. Дето ни виждате тук, ние сме от махалата. Когато има нужда, ми се обажда и за лекарство, и за каквото и било. Тя е добра, с добро сърце. Няма нещо лошо в нея. И винаги й помагаме, с каквото можем. Виждам, че и очите ви се насълзяват, наистина, защото вие също сте хора с големи сърца. Стоянка, какво друго може да направим за Калинка? Тя трябва да има дом, но трябва да има и социален патронаж, който да се грижи за нея. Тя сама няма да може да се справи. Просто трябва да има и друга грижа за нея. До сега това е моето мнение. Да, ако има възможност да има и социален работник, който да се погрижи за нея. Тя получава, предполагам, социални помощи, такива неща, но социален помощник трябва да има. Не може сама. Ще трябва много работна ръка, както разбрахте. Ще трябва и средства, и пари да се ремонтира къщата на Калинка, за да може да не бъде постоянно в кметството, защото не тук е мястото. Мястото е там, където трябва да живее. Тези хора, както разбрахте, ще помагат, както и досега са го правили, безвъзмездно, и ще продължат. Ние можем да апелираме, евентуално, освен за работна ръка, и за някакви средства, който иска. Да. Който желае, който има възможност да подаде ръка на тази жена, тя има нужда от тях. Благодаря ви. Към кого да който се обърна, Деси? И който наистина може да отвори сърцето си или с големи сърца, да. Към кого? Нека да се обърне към предаването и да покажем, че можем да бъдем наистина с отворени сърца. Или към кметството на селото, където всъщност организират всичко това, нали така? Затръгваща тази история, наистина и на мен на очите ми се насълзиха, като гледах с каква топлота и с каква любов говорят съседите на Калинка за нея и колко дълго време са полагали грижа за нея. Това наистина е много мило и говори и вдъхва надежда самия факт, че има такива хора като тях. Да са живи и здрави, предай им нашите поздрави, защото те са вдъхновение и пример за всички нас. Да, ето отново ще ги покажа нашия оператор. Прегръдки. И сега още за живота на хората с психични заболявания. Различните хора, както току-що и Деси, и нейните събеседници ги нарекоха. Различните хора, които понякога живеят в страх и тревоги. Ние обаче ви показваме добрият пример. Комплексът за психично здравни грижи в квартал Бряк край Търговище, който съществува от 12 години. Ето защо е положителен знак на този репортаж. И баба Марта наближава. В изолация или не, традициите е хубаво да се уважават и спазват. Ако харесвате нашите ръчно произведени красоти, не се двоумете,
а мартенички от нас си вземете. Тази публикация провокира екипът ни да посети комплекса. Тук предлагат подкрепа на хора с психични заболявания, които заради специфичните си особености живеят в изолация не само по време на пандемията. Повечето са останали без близки и приятели, нямат работа и доходи. Заварваме ги да творят. Правя картички за пролета, понеже ми харесва да правя, той ми достава удоволствие. Празници се наближават. Свети Валентин, Трифон за Рязан, баба Марта. Правим картички за Свети Валентин. Има ли на кого да подариш тази картичка за Свети Валентин? Не, шефката на госпожа Андонова, на всички останали служители, потребители. Социалната изолация, свързана с пандемията, се отразила и на живота в комплекса. Редовните разходки до града са сведени до минимум, но тук кипи живот. Тук в комплекса животът тече по обикновения начин. Благодарение на екипа, който измисля различни дейности, освен разходките в градината, в квартала, тук в групите, в които се работи, отбелязваме лични празници, празници обществени. Имаме много потребители от града, които сега не посещават центъра. Ние се виждаме с тях редовно, даваме им материали и повечето от мартеничките, които са изработени, са изработени от тях вкъщи. Материалите, които ползваме, най-често са отпадъчни и се стараем да направим от нищо нещо. Ползваме материали, които фирми, шивашки или мебелни или други от града дават като отпадъчни материали и се стараем да ги превърнем в някакви изделия. Този квартален магазин вече за втори път откликва и продава направените в комплекса сувенири и предмети. Имам и други продукти, които са изработени по повод Свети Валентин и баба Марта, но тях ще ги задържа, ще продам първо на хората от дома нещата, защото първо имам сърце, човек съм, всеки може да изпадне в тяхното положение. Ако не успея да ги продам, ще си ги купя за себе си или поне мога да ги подаря на някой, който не може да си позволи да го купи. А Стефка и Сами поздравяват специално зрителите на България в 60 минути. Пожелавам на всички зрители да сме живи, здрави и все да бъдем заедно всички. Да се обичаме, да се уважаваме. В комплекса за психично-здравни грижи в Търговище споделят, че са се научили да намерят успехите в квадратни метри, ремонти и оборудване в нови методики и стандарти. За тях успехите имат човешки имена и истории. И ето какъв подарък получихме от хората от комплекса за психично-здравни грижи в Търговищкия квартал Бряг. По пощата пристигна пакет пълен с ръчно изработени мартенички. Кореспондентът ни в Търговище е помогнал на обитателите на дома да ни изпратят даровете си. Можете да видите, че са много красиви. Даже тук има едни страхотни обички, които ако ми позволят, ще си ги сложа, когато наближи там по баба Марта, около 1 март. Ние направихме снимки, ги качихме във Фейсбук. Можете да ги видите отблизо. Фейсбук страницата ни. Показваме ви тези красоти и така ви призоваваме по празници винаги да предпочитаме нещо направено от ръцете на такъв тип хора, хора по-различни, хора в нужда, хора в неравностойно положение, защото по този начин им носим радост и надежда и се чувстват оценени, което е толкова важно за всеки един от нас, да бъдеш оценен и да се чувстваш полезен. Така че благодаря от сърце за тези прекрасни творения. И от името, разбира се, на целия екип. Показвам сега във Фейсбук и нещо друго. Нишката снимка на Калчо Петков, което предизвика сериозен отзвук във Фейсбук, защото ви приканихме отдолу в коментарите, които виждате сега, те са стотина, да споделяте свои войнишки снимки и спомени. Има и снимка на Христо Стоичков, не знам сега дали ще попаднем на нея, който в понеделник навърши 55 години, да е жив и здрав. Точно по този повод един човек, Иван Пеев се казва той, е намерил негова снимка
от 2019, когато Стоичков е бил на посещение в поделението, в което е служил в Стара Загора, и този човек я е публикувал, като разказва цялата история. Ако се интересувате каква е историята, влезте във Фейсбук, намерете снимката и я прочетете. Призовавам ви да продължавате да качвате. В сряда е големия ден, когато Калчо Петков ще бъде в Плевенското военно поделение. Ще прекара целия ден там и ще разказва наживо в България в 60 минути. Утре ще се случи това. Остават броени дни до празникът на виното и любовта, и тъй като тази година ресторанти не работят, репортерът ни Мирела Дончева отиде в село Боженци при един истински експерт по протокол и банкетна култура, за да посъветва мъжете как да впечатлят своите дами с изискана вечеря в домашна обстановка. Това и да го видя, няма да го повярвам. Този специалист разкри пред нашия екип тънкостите на етикета, който трябва да се спазва в такива случаи. Вижте сега. На вечерието на празника на виното и любовта за първи път тази година ресторантите са затворени, а романтичната обстановка ще трябва да принесем в домовете си. Затова нашият екип намери експерт с над 40 години стаж в ресторантьорският бранш, който ще ни каже как да принесем романтичната обстановка, официалната вечеря, протокола и етикета, които повеляват на този ден в домовете си. Но преди да ви покажа как трябва да подредим празничната маса, вижте кой е той. Христо Бинтев от Габрово е сервитьор с над 40 години опит. В професията навлиза през 1976 като пикул в един от най-известните габровски ресторанти. Първият му учител е Петър Дойчев, създател на шопската салата и баща на туризма у нас. По-късно тънкостите на занаята освоява в едни от най-известните по времето на соца ресторанти в морските курорти. Обслужвал е редица знаменитости по онова време – Тодор Живков, Андреас Папандрео, Емил Димитров, Камелия Тодорова, висши държавни мъже от ЦК и дори от Държавна сигурност. Той знае всички тайни на банкетната култура и строгия етикет, за да наречем една вечеря изискана, независимо от повода. Ето го Христо Бинтев с над 40 години стаж в сферата на ресторантьорството. Човека, който ще ни покаже как да принесем официалната изискана романтична обстановка в домовете си. Господин Бинтев, кажете ни първо по протокол, по устав, както казвате вие, как повелява да бъде облечен един сервитьор? Един сервитьор първо трябва да бъде идеално избръснат, постриган, лъснати обувки. Господин Бинтев, допускаме ли обаче сега в съвремието много грешки, когато излизаме на ресторант или пък когато подреждаме масата? Ами вижте какво, много хора просто нямат как да се изразят банкетната култура, която им липсва. Предлагам вие да ни покажете първо как трябва да изглежда масата, да, за двама влюбени, да кажем. Разбира се, масата, виждате и на маса двойка. Покривката. Как се нареждат столовете? Това също има стол, много голямо. Стол, така трябва да бъде на около половин метър, краката да ни опират в плота на масата. И от тук също тук трябва да има сукно, се казва, да ни се тропат чинии. Сега, нека да покажем с какво започва подредбата на празничната маса за деня на влюбените. Сега ще ви покажа. Това е основен нож и основна вилица. Слага се така, два пръста от ръба на масата. Тук разстоянието трябва да бъде 25 см. Така, ето виждате. След това отиваме на среден прибор. Това е среден нож. Това е така нареченото тройно зареждане на масата. Сега е двойно. Тройно, може би, няма смисъл. Ето го така, виждате. Ето го, два пръста, една педя. Господин Бинтев, искам по отношение на приборите да ви попитам. Много често хората, като седнат в ресторанта и като имат така двойно зареждане на прибора, не знаят откъде да започнат. С кои прибори се яде предястието, с кои се яде основно? Се почва от крайният прибор, който е от най-дясната страна. Значи това ще рече, ето този нож и това.
И след като сложим приборите на масата, с какво продължаваме? Сега слагаме тази чиния, където ви казах, това е подложната чиния. Украсена е празнично, изискано. Тук пак два пръста, тук може нещо цветенци да се сложи. Ето това е на върха на основния нож, хангъла, салфетката. Задължително чашка за винци, за вино. Ето тук така. И апиративна чаша, 50 грамова, която се слага между основна чаша и виното. Червената бутилка вино, тук пред дамата. Така. Защо пред дамата се слага червената бутилка вино? Просто на този празник и сервитьора, като дойди, и ако има кавалера, той може да поиска той да налее. Аз му отварям бутилката, показваме на господина, на дамата, и отивам от дясната страна, от тука, така. И... Защо се сервира от дясно? Защо само от дясно? Това също много го бъркаме. От сервира, сервира, а от лявата страна, така съм го учил аз си, от сервира. И ако е бяло винци, му се капва около 20 грама да си опита. И ръката на сервитьора трябва да бъде така, тук лявата отзад. И както съм така направил. И наливам, и се отдръпвам на 1,50 м, да не му дишаш. То трябва да си на 1,50 м от него. След като подградихме вече масата за официалната изискана празнична вечеря, няма как да не те попитам. През годините назад в миналото, повече ли хората спазваха този етикет, този протокол, който демонстрирахме ние на зрителите сега? Имам носталгия към онова време. 8 март беше най-хубавото. Пълно с жени, хубаво. Тогава помня, пълен ресторанта, нямаше къде. Абе, нещо много хубаво беше. Ресторанта ще се изгасят, се запалят свещници, програма се правяше, там кристал баланс имаше. Всеки желаеш мъж, който си обича половинката, той е длъжен да направи това нещо вкъщи. Това, уважаеми зрители, са съветите на експерта с 45 години стаж в бранша Христо Бинтев, така че имате време да направите тази уютна, изискана атмосфера и във вашите домове. И сме ви показали, казали как се прави, така че нямате никакво оправдание. Извън шегата, наистина приятна е такава изненада, подобен тип изненада. Романтична вечеря, в домашни условия, независимо дали я прави мъжа на жената или пък жената на мъжа. Сега след този забавен сюжет, аз пак ви връщам към болната ми тема. Защото не ми изчезва от съзнанието гледката на импровизираните сметища, които ви показваме постоянно. В иначе чудно, красиви, диви места на България. А напоследък след наводненията сметища се образуваха, както видяхте и по-рано в предаването, спонтанно и импровизирано в много от реките и язовирите. И каква ирония? Спонтанно и импровизирано са думи, които иначе носят положителен заряд. Но в този случай не е така. Тоновите отпадъци и пластмаса замърсяват водите и причиняват сериозни щети на природата ни. Освен, че са много грозни. Затова в следващите минути ще ви дадем идея как да оползотворите ненужната пластмаса в домовете си, а и как можем да си намерим ново интересно хоби. Думата има репортерът ни Ники Решинов. Ето ви един истински мотор. Днес в предаването обаче ще ви срещнем с човек, който прави по-малки мотори от ненужната вкъщи пластмаса. Знаете, в предаването България в 60 минути обичаме да ви показваме интересните хора с интересните професии, но и интересните хобита. Едно такова е хобито и любимото занимание на господин Веселин Кунчев от Пловдив. Ние се намираме в неговия дом, който е изпълнен с всевъзможни причудливи произведения на изкуството от пластмаса и ненужни материали. Първо започнах с колеленца такива от тел. Както се вижда тук. След това реших да му сложа моторче и викам, пък трябва да има и колелета, нали? И като се вгледах в кенчето, видя, колелетата оттам идва детето тук, нали? Режат се отдолу, слагат се и така. Постепенно взех да ги усъвършенствам нещата. Ето тук са едни половинки, които първо почнах с половинките, после с целите мотори и сега вече с повече вкус и естетика, дето се казва, стигам някакво така. Според мен съвършенство на повече от това не мога да направя. Каква е вашата професия? Агроном съм. Агроном съм, но още от института се занимавах, така имах склонност към изкуството. Там бях
правих плакатите на института, правих емблемите, логистиката на тези изложби по тените ме и така нататък. Играчки, украшения за дома, в една импровизирана галерия сте превърнали вашия хол. Предполагам, вие не изхвърляте кенчета и пластмасови бутилки. Напротив, дават ми ги. Ето там има една турба, която ме снабдяват само с такива кенчета и много се радват, че са съпричастни към моето дело, защото ме подхранят с материал. Колкото съм врел, толкова съм и подарил. Така че, да кажем, 50 броя съм направил и още 50 съм подарил на приятели. Някои са отишли в Северна Ирландия. Една позната българка се обади от там. Тя е рокерка. Гледах за пореден път Лудия Макс и така реших да направя един от персонажите, един камион, така малко по-луд. Този е последния, който довършвам. Даже съм дозвил тук и за вас да довършите нещо, да фаните един занят, после па се го вземете за вкъщите. Време и аз да получа своя първи урок. Господин Кунчев ще ми каже най-важното. Имаме тук достатъчно материали, той се е погрижил. С какво започваме? Започваме с довършването на един мотор. Основно оръжие, силиконовия пистолет, който силикона използваме за лепило. Ето тук сега монтираме един аспух. Следващия момент е да сложим един амортисьор. След това ще сложим и стъпенки с лоз за включване. Всичко трябва да си има нашия мотор. Той ще бъде специален мотор. Ето го нашето изделие, вече за предкамера. Вашата мисия, освен арт, творческа и приятно занимание, всъщност това е много полезно, защото със сигурност поне вие и вашите приятели не замърсявате чак толкова много околната среда, защото не изхвърляте пластмасата. Абсолютно. Всичко се реализира. И това е моят скромен принос и даже исках да придобия по-голяма общественост, че в тези неща има смисъл да се преработват и да се правят. Бяха ми предложили да бъда аниматор на една детска градина, но поради това, че работех, не можех да ходя да занимавам с децата. Това било интересно в някаква по-проста форма с малки деца да правят, да градат нещо, да творят, с ръчичките да правят нещо. Като изключим сега пистолета, че е малко. Но като се направят отделни компоненти, отделни елементи, те да ги сглобяват като лего. Това убива децата, да се казва, да се проявява някакъв творчески момент в тях. Тоест, това е вашето послание към родителите, към педагозите. Учете децата от най-ранна възраст, че пластмасата много замърсява и тя може да бъде употребена. Разбира се. Колко време ви отнела направата на... Между 6 и 8 часа трудоемко, защото всеки един елемент отделно се прави. И накрая се сглобява. Аз по интересен начин ги правя. Първо слагам колилетата и върху тях надграждам конструкцията. Това си го измислим, по-ми удобно, по-стабилно е и така, докато стигна до крайния резултат. Ами голяма играчка, пипкава работа. Даже имам тук от Фейсбук, каза, че това е било ювелирно. Това е, представихме ви господин Веселин Кунчев от Пловдив, в който успява да си създаде един наистина прекрасен и полезен 8 часов работен ден. Работен ден, в който той практикува своето любимо занимание и създава ето такива моторчета. И сега, на края на това предаване, по план трябваше да излетим към космоса, където има поне 20 звездни обекта с български имена. Например, кратери на Меркурий и Венера носят имената Адриана Бодевска, Багряна и Здравка. Планина на Луната е кръстена Хемус. Има и звезда с името Тангра, а също и планетата Бендида. Всички те са открития на българи и затова съответно имат български имена. Към тя сега се прибавят и астероидите, открити от варненски ученици и курсанти от Висшето военноморско училище. От 4 години младите астрономи, които са се нарекли екип Space Guard, са открили над 200 звездни обекта, а наскоро и нов астероид. Трябваше сега точно да ви разкажем за него, но тъй като ние всички в този екип сме много приказливи, и времето ни изтече. Така че тази история утре в България в 60 минути, в 17 часа, нали знаете, историите около нас. Е, тя ще бъде една от историите. Приятна вечер ви желая!